Вижте, в българското съзнание стои Подигото като книга за априлското въстание. Това е най-трагичната книга, защото в края няма никой от главните герои жив, но тя е оптимистична с това, защото умират героите, но живее българския народ. Значи, всяка една литература трябва да проповядва и да изповядва чрез авторите си една неунищожимост на етничното битие. Умира отделният българин, но българският народ не умира, защото един народ не се състои само от живите ни съвременници. Той е от мъртвите преди това и от следващите, които ще се родят. И така бързите прогнози за гибелта на българския народ имат само една доста видима, прозрачна цел да ни обезоръжат предварително. Ние да се съгласим, да се запътим към гроба си и сами да го изкопаем, защото вече скептично умираме и давайте да се самопогребваме. Нали? А другите книги за априлското въстание, все пак най-новата така гледна точка за него беше в цената на злато.